Къде отива бирата след пиенето й? Всичко започва, когато отпиете първата глътка. Бирата преминава през хранопровода и стига до стомаха, но не остава там дълго. Веднага след това отива в тънкото черво, което е и ключовият момент. Там алкохолът се абсорбира бързо в кръвта и пътува директно към черния дроб. Черният дроб разгражда алкохола на ацеталдехид, който е токсин, а след това го превръща в ацетат, който е по-малко вреден. Ако пиете по-бързо, отколкото черният ви дроб може да обработи, алкохолът остава в кръвта и достига до мозъка. Там започва да влияе на баланса, координацията и емоциите ви. Това е причината да започнете да говорите повече, да се смеете без причина и да губите социалните си задръжки. Междувременно водата и другите остатъци от бирата се филтрират от бъбреците и се изпращат в пикочния мехур. Ето защо изпитвате класическия позив да отидете до тоалетната. Освен това, бирата действа като диуретик, което кара бъбреците ви да отделят течности, дори когато не се нуждаете от това. Накратко, всяка бира, която изпиете, прави бърза обиколка, влиза през устата, минава през храносмилателната система, интоксикира черния дроб, достига до мозъка и завършва